Самуил каза: никой няма да седне, докато не дойде той тук. Всички бяха минали през очиствания, пост, церемониална подготовка, защото идва велик служител на Бога. Единственият, който не беше минал през умиване и подготвяне и миришеше на стадо, беше Давид. И Библията казва: дойде млад, рус, момченце. И когато Самуил го погледна, Бог му каза: той е. Бог ме е пратил да каже на някой: ти си. И изсипа помазание върху главата му. И един превод на Библията казва: и го помаза в присъствието на братята му. Братята му, които бяха враговете. Братята му, които го подценяваха. Братята му, които дори не го поканиха на вечерята. Братята му, които казаха: от всеки един от нас ще стане нещо, но от този нищо не става. Библията казва: Бог го помаза в присъствието на братята му. И каза: от днес ти си цар. Аз проповядвам на някой, че където има врагове, има трапези.